И продължаваме с оцеляването в Витоша. И в борба за оцеляване. Да, и в момента се бори с коловозите да оцелее. Но дали ще оцелее? О, да. Мисля, че не става. Мисля, че трябва кой да пусне едно токо днеска. Да, наистина. Във всяко клипче имам по едно 350, али тук още някой да ти да. Аз не съм да през кеса. Не, няма нужда да гледаме сега. Тук е някакво завъртане. Дали ни останала лявата част от колата, не сме сигурни. Тук се не играхме отдел. Бате, то влезна в снега много брутално. Не можа. Как да не можа? Това се въртата. Че това се въртата. Ма за голяма скорост набрахме. Не решеше издранчинаш. Обаче виж тази скорост как се пързаля. Така се пързаля, че майката се... Ама трябва да си много Power Pro. Арбе. Много да. Много GoPro трябва си. И сега тук. Толкова воз, мамата ще... Видя ли, тръгна се пързаля? Да, воза и айде окрутини. Оп, стой. Тук вече сме на паркинга. Гледай БМС как се върти. 36 май. Той само да не ни изненада. Гледай сега как се срама. Да, много се садна пича с БМВ. Абе, садвай, брат, садвай. Седя и ни гледат тъпо пичамата. Садвай. Още малко комбо, на ти. Взимай. Взимай още малко комбо. Взимай още малко комбо. Така. Специално за тия от БМВ форума. Дето много се въртят. Верните бълъци. С заварките. Тук ръчната ни е заварена и много върви. Пича го саднах. Комбо поинтс. Бонус нивото. Това е джао. Имаме спер на ръчната в момента. Верна, да. На огледалата. Браво. Интересен. Това беше добре. Да, ето вижда се, че диференциала ни е с голямото прасе. Нали така, Мартине? Като декоративно прасе. Много ги знаеш ти. Много. Ще спана малко кръка. Тук затишие предбуря малко. Какъв е зъба, ляв? Очаква един много широк ляв завой. Не знаеме, няма и да разберем днес. Май. Мартине, надъха ли? Некви борчета виждаме срещу нас. Нигър Симпетрич. Не спирачката, бе, тапанар! Не играха ли се? Надъхме се.